А, Крис! Стига! Какво правиш, бе, момче? Стъци милия път беха най-сладкото нещо, дето сме яли. Да, Войчо Ваню. Войчо Ваню, бе. Хелчето, двечки. Да. Не знам, всеки път не мога прехвърли да слезе. Направо въди половината магазин. Това кори с баран. Айде, докори. Само едно ли? Две. Абе, гледай, какви хора съм си довел, все едно не са виждали никакъв магазин. Значи това са 20. Има ли кросани с вишни ванили? Това се преди, не отиваме на луната и там има някакви магазини. Вазочки нещо. Още два кросана. Сега са шоколада, бъд. 29,80. Това път, това за цялата година ли? Това път се разбихме. Това в бензиностанцията ще струва 180 лева. Здравейте, твичери! Тук що пристигнахме на водоема. Целта на днешния риболов ще са щуките. Времето обаче не е много подходящо, защото духа на целия гьол е с водорасли и предполагаме, че рибите са легнали вътре в самите водорасли. И ще ни бъде трудно да ги достигнем. Ако изобщо се дигнат, надявам се да оттихне и рибите излезат отгоре. Това са, нали, първоначалните ни наблюдения. Това е кристална обаче. Ето тук си личат следите, дет сме газили. Не, много е спаднала водата. Виж до къде е била. Виж ли е там? Тя не го оцели, иначе се извъртя хубаво. Нещо не са ориентирани тия щуки днес. Че да видим, сега ще два пъти го гони, сега видим третия път. Ма не е голяма тая, а? Ето. Бък, голяма е, брат. Голяма е. Хуба. Хуба. Закачи се. Имаш ли грипер? О, хуба, хуба, хуба. Хуба, ма се е качнава леко. Нищо, вече е ин, брои се. Хубаво е, да. Оха! Еми е. А? Да, аз този път я забавих. Не, дръж. Оп, бейби, бейби. Бая хубаво, даже мисля, че миналия път си я фанах точно тая. Я, имаше, да, мисля, че е тая. Не знам шарките, ама и тук имаше е такова като отядено. Охо, брат, то в челюстта. Никакъв шанс, единственият шанс е да скъса. Но това, дето скочи първия път, май беше нещо по-дребно. 60 и нещо. Ама е дебела, човек. Дебела, аз имам и кантарче, обаче гледай как хубаво се е зашил. Баш в челюстта. Няма откачане, по никакъв начин това не мога да се откачи. Казах ти, че е друга риба, човек. Аз докато снимам тая хора и на ицака му удари друга. Тая дете ми подгони, всъщност първо на мен. Да, да, точно е, е това ми подгони на мен. Е това ми подгони. Гледай какво сте. Тука крокодил е тая, да не ми дръпне вън. Да, да, точно е това беше първата риба, въртле. Е, ой, ще штракнем едва. Точно е това беше първата риба, въртле. Тая беше на коса му обаче се откачи, а? Имаш същата рана като она, точно до аналната перка. Но и твоята беше хапана, нещо жестоко ги тероризира. Аз се сещам кой ги тероризира. Добре, защо сте набили? Оп, видели? Тръгна.
изкарах го от устата, човек, нещо се предърви. Иначе изкарах я, тръгна след него човек и аз си го изкарах от устата. Трябваше да виж, даже изкарала и куката. Трябваше просто да я остава. Да, и куката се е забила вътре в това. Чазвам се. Дали се повтори. Тя стигна, ето тук ме следи. Ай, мацко. Та е хубава. Точно къде оцелих дълбокото човек и дойде. А, дребно е, бе. Ех, това ще тук ле как наби. Много яко набиват, бе. Нещо са се освирепели. Гледай го, какво ще тук ле и как ме взе. Кото съм му разкъсвала, било... Не, посними опашката, не да се разберем. Било е на косъм. Е, тук е под тия клечки. При мамката трябва да мине нещо от сорта на е така тук. Имаме колко? Имаме 2 метра проводка. Тук тръгвам да стъпвам. Това си стеля в крака, ама ще имаме събор. Това беше голема риба, че. Казвам, е така само правим, тъкмо тръгвам да стъпвам и това ми се удари в крака, ама ние си чистинка ми направим. Ще изстреля нека една там. Трябваше да изстреляме още малко тук. В това. Е, тук трябваше да изстреляме по-смело в тази. А? Не бе, този път изчаках да не лапа вече. Но не успя да се... Не успя да се хване, са може би ще повтори. Сега ще я пробвам пак. Ето тук лежаха всичките риби хора в тихото. В папурата. Явно вятъра ги е набил тук и заради това нито на чистоти има удари, нито в дървета, за всичките риби са ето тук с тия дюни. Виждате как си има легла и коридори, тая дек се изстреля от тук. Има удари в крака, явно леглото е било някъде ето тук. Ей, ето! Ей, сплаши! Ето тук стоеше. Ето тук стоеше, виждате облака на рибата, която ми беше удари преди малко. Опитах се да я изненадам отзад, обаче тя се изстреля и ме усети. Ето тук седеше. Значи оттам е ударила и е дошла тук след уя. Буквално седата е тук в причините. Е, там е рибата. Сега ще се пробвам да... Не проявява никакъв интерес към приманката хора. Да, закачих, ще трябва да оплаша. Ето видяхте как се изстреля. Оп, тук имаше една още по-хуба. И там я видяхте как се изстреля. Имаше две риби, много хубави. Една малка и една много хубава, ето им леглата. О, да, тук става по-дълбоко и заради това от тук са излезнали рибите. Не, тук си лежа, е тук лежеше голямата. Да, то това е, че мога да си спукаш гъщеризона. Къде тръгна, бе? Абе, ти си много смел. Никой никога не е влизал. Ето тук ми дойде вода. На сантиметър? Марко, какво търсиш, бе? При мамки ли? Ще мине някоя штука метър, брат, ще ти се удари в краката и ще се бори, казвам ти честно. И Марто е в гората. Буквално търсим штуките в домовете ни. Даже влизаме с злом. Ето я рибата. Виждате я застана пред мен. И стои и ме гледа ум.
обикновено по ЦЦ. На ЦЦ-то ли? Да. Ама и тървах, защото не можах да я запитам. Ти много си отпуснал аванс. Тук да се чуча там също поните. Откъде я дръпна? Е, от сянката е там. Ага. Та джунгла тук ми изчиняше някъде едно каналче. Риболова приключи, хора, задуха още по-адски вятър и рибите се набиха изключително долу в корените и няма никакъв шанс да издърпаме каквото и да било. Виждате какъв е ветрилник. Много, моето мнение е, че вятъра много пречи на штуката, не знам, въпреки че изкара хубава риба, обаче имаше затишие, беше вътре в папурите. Общо взето доста труден риболов. Другите си тръгват кой с една писалка, кой с нула риби. Аз успях да направя 6-7 удара, да реализирам 3-4 риби и това беше. Но доста труден риболов като цяло. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да счупите subscribe бутона. Натиснете и камбаната, така че получавате известия за другия клип. Винаги има интересни неща и изненади в този канал. Така че не пропускайте абсолютно нищо. А сега може да видите Twitch Fishing Box кутиите. А, и има и нови шапки, които може да видите на сайта twitchfishing.com. Там може да ме подкрепите. Ай!